Преди да гледате това, си пийте аспирина, защото може да ви стане лошо. Али Ръза Илюминат. Започваме. Али Ръза му викат Али Резанчо. Резанчо има 7 букви. Той обича баклава. Баклава има пак 7 букви. 7 плюс 7 е 14. Ех, мама му да еба. Не се получи. Искате ли още доказателства? Да. Добре. Той в единия си епизод загива. Загива има 6 букви. На него понякога му става лошо като пияница. Пияница се римува с шапчица. Има такъв герой червената шапчица. Червената шапчица има 16 букви. 16 минус 6 е 10. Ех, не става. Искате ли още доказателства? Не е. Айдер пайве путко. Али Ръза има 2 ръце. Той има една пишка. 2 плюс 1 е 3. Колкото и са в страните на триъгълника на илюминатите. Али Ръза Илюминат потвърдено. Ех, знаех си, че този дебелак ще е илюминат. Айде до невиждане.